Подготвяхме поредния курс групажен транспорт, без да подозираме какво ни чака. Имахме за задача да пренесем 5 пратки до различни точки на България. Няколко комплекта мебели, които взехме от адреси във Варна, този мотопед, който вързахме здраво, за да не му избягат конете, саксии с цветя и градински столове, малко бяла техника за разнообразие и тази огромна метална рамка, която побрахме с малко повече триизмерно мислене. Натоварихме всичко и газ към дестинациите – Созопол, Пловдив, Криводол, Враца и София. За съжаление, времето не беше на наша страна. Дъжд, много и навсякъде. Заради задръствания, локви и хлъзгави пътища, задачата ни отне 2 пъти повече време от нормалното. Но бавно и славно доставихме всички пратки и поехме обратно към Варна. Припомняме, че с групажен транспорт пестите пари. Плащате само за мястото, заето от вашата пратка, а не за целия камион. Ако търсите надеждни транспортни услуги във Варна и България, потърсете ни по телефона или във Фейсбук.